Аре бе, Алекси! Карай! Аз ще изчакам, ти си бавен! О, братлето! Малкото братлето не може да кара. Аре бе, Алекси! Поеших сигурно. О, бати лесно. Само гледай на виража да набиеш яко спираш. И си смени скорост. Да. Оно, бате, това е ваша майката. Оп! Айде, гайка! Иди, дева тия гайки! Вау! Здравейте, гайки! Днеска е втори ден, от който снимаме. И днеска сме се събрали 6 човека тук да почистим малко Red Bull, защото си е бал майката. И в момента сме аз и този. И сега сме зафанали от тук. И продължаваме надолу, а другите са там долу. И после ще снимам как ще караме вече на изчистеното. И ще ходим да чистиме DH-а, втора, пингвина и нещо друго, ако да ни мързи. Аз мотора бе, от скъпото бе. Караш като ме вага, кой какво е сервира. Не се дая на пари, те джанна. И ми си малко левела. Ой! Оп! Иди! Брат, какво стана, бе? Я? Брат, нещо се чу дърт и си помисли, че обтега ще ме е падал. Я помисля, че лампочките, аз затова ти викам лампочките. Аз се чух бея. Хора, днес ще правим байк чек на Адрианчо на колелото. Сега
рамка White Etios Core 2 2024, вилка Boxer Base 2024, шок Super Deluxe Select, спирачки SRAM MIDI 8, скоростна система GX, шините са Sun Kringle, дисковете са 220, бара Race Face с лапа Race Face, педали Trambra Smallet DH, върти! Леле! Оп! О, ти толкова хлъзга, бе! Брат, нещо ми подхлъзна. Много гадно. Ти се качи отгоре на това. Чай, че си ударих топките. Ох! Оп! Чай, малко се закопча на дивите курсове. Да. Бегай, бе! Бегай, бе! Лайнар!